Здравейте, приятели! Днес ще вграждаме хладилник Bosch. Имаме опътване. Отново пак на индиански изглежда. О, така. Я обърни от другата страна. Разделихме се. Ето. В интерес на истината, опътването е много подробно и много добре направено. Като цяло разделихме си елементите, които имаме в комплекта. Имаме едни тапички, които ги сложихме на хладилника. Значи, въпросът е дали ще се вратичките, дали ще се сменят ляво и дясно да се отварят. В случая няма да ги сменяме, така че слагаме ето тези пластмаски на пантите. Така с леко преплъзване и штракват. Така, после трябва да изкараме леко хладилника, но първо да започнем с елементите, които са в комплекта. Значи тук имаме 4 ето такива пластмаски. Имаме няколко такива. Тук си ги разделихме на различни подкатегории, така да се каже. Тези ще ги монтираме на пантите, в зависимост от това дали е 16 или 18 мм ПДЧ-то, тук, тази страница. Те се монтират тук отстрани на пантите. Ние ще изкараме хладилника и ще ги сложим тук. В случая ще сложим само тази част. А ако е 16 мм, това нещо се щраква така и се монтира цялото. То е на щипки и се закача тук отстрани. Затова са тези елементи. Тези, съответно, и това. Това се монтира отгоре, това отдолу, това по средата. Какъв е принципът? Това се слага тук и се избутва реално хладилника точно на каква дълбочина трябва да бъде. Тоест в момента е вкаран малко повече. От самия ръб трябва да бъде хладилника ето до тук. Това се щраква. Отдолу има една щипка. Щраква се. Вкарваме го хладилника до това ниво. Тук завиваме винчето и затваряме. Отгоре това се монтира на щипки. Тук от горната страна има едни щипки, просто се изштраква и се вкарва хладилника до това ниво. До тук. Съответно, като се вкара, от тук се завива и се фиксира. Там се изштракнато на щипките към хладилника. И после ето това, което го монтираме ето тук, на тези дупки. Тук има винтове, с които го захващаме към страницата и от тук се щраква. От тук през пантите и щипките, които сложихме, го фиксираме към тази страница. И като цяло за вграждането му е толкова. Отделно трябва да се изкарат тези планките. Отделно за вратичките. За вратичките, ето тези тези метални шини се свалят до тук през винчетата. Тук отстрани се слага това нещо, се чупи на две. Отстрани се слагат тези планките, ще дойдат така. Мисля, че ще ги видя след малко как ще дойдат. И там вече се монтират вратичките на тези шини. Те са отделно. Първо как да го вградим, после как да сложим вратичките. После ще ви покажем крайния резултат. И тези забравихме да кажем за какво са. Да. Тези се монтират и те са за вграждането на вратите. Те се слагат ето. Тук се разхлабват тези винчета.
това се нанизва тук. В случай не сме ги разхлабили. Това се нанизва тук. Застава ето така. Все едно, престягат се от тук и от тук към вратичката се престяга, след което се штраква това нещо надолу. Да се скрива монтажа. Да. До скоро!